Здравейте, вие отново сте с мен Атанас Велев и днес ще си говорим за тренировъчната честота. Тъй като гледам, че все повече и повече хора се абонират за моя канал и може би една голяма част от тях не се връщат назад да скролват да гледат предишните ми клипове, реших фитнес клиповете да си ги записвам отново, може би една идея по-структурирано, защото честно казано, като се гледам някои предишни видеа, поднасям добре информацията, но нямам никаква структура и понякога аз сам се изгубвам в това какво искам да кажа, просто толкова много информация искам да предам, че накрая предавам по начин, който не е много достъпен. Така че сега съм по-добър и в едитинга, как микрофон съм си взел, едитвам с определена програма, така ще се постарая информацията, която ви предоставям, да бъде по-достъпна, включително с картинки и текстове и надписи и така нататък. Тренировъчната честота. Според мен този въпрос все още не е доизяснен, когато става въпрос за начинаещи. И това наистина ме озадачава мен лично. Толкова вече години фитнес индустрията стои в YouTube и има толкова много клипове по темата и все още получавам съобщения от начинаещи, които ме питат колко често трябва да тренира дадена мускулна група. И отговорът винаги е индивидуален, но на първо място според мен трябва да си определим тренировъчната честота за седмицата като цяло, независимо какви тренировки правим. Тоест, какъв стрес може да приложим на тялото си от гледна точка на честота, т.е. 3 пъти седмицата, 4 пъти седмицата или 5-6 пъти седмицата, който стрес да е достатъчен, за да провокира адаптивен респонс, т.е. адаптация и резултати, но да не е прекален, за да надминава капацитета на нашите възстановителни способности и да ни води до това да сме смачкани, претренирани и изобщо до липса на резултати. Така че може би на първо място трябва да разясним какво са възстановителните способности и как работи изобщо тренирането с тежести, изобщо всеки вид тренировка. По принцип, когато мускулите ни са изправени срещу съпротивление, те се разкъсват. Тоест, всеки вид интензивна тренировка е заплаха за нашето тяло. Тя му нанася демидж, от който нашето тяло на първо място трябва да се възстанови, ако му е оставено достатъчно време и ресурси за тая работа. И след това, ако има още повече време и ресурси да се свръхвъзстанови, т.е. да изгради планината отгоре над предишното си състояние на хомеостаза. Състоянието на хомеостаза от научните среди означава едно състояние на динамично равновесие в процесите на човешкото тяло, където общо взето хормоналната среда е в един баланс. Нали? Катаболни хормони са в баланс с анаболните хормони. Това, което правим, когато тренираме интензивно, е да разваляме този баланс и тялото ни се стреми да го възстанови. В самия стремеж на тялото ни да възстанови този баланс, ние се адаптираме и ако му е оставено малко повече време и ресурси, то се свръх подсигурява, за да може в бъдещ момент, ако случайно му приложим подобен стрес отново, то е подготвено и този стрес няма да застраши неговата текуща хомеостаза до такава голяма степен. Така че общо взето, това е принципа на стимулация, тренировки в залата, разкъсване на мускулите, възстановяване до предишното ниво и свръхвъзстановяване, ако се остави време. Така че, водени от този принцип, вие трябва да определите колко често може да тренирате като цяло за седмицата, като според мен за начинаещи, пък и за напред, нали, натурално трениращи, този диапазон е някъде между 3-4 пъти в седмица. Независимо дали правите кардио, независимо дали правите силови тренировки, но според мен златата среда е 3,5 пъти в седмицата, което значи през ден, но всякакъв друг сплит, който включва примерно понеделник, вторник, тренираме, четвъртък, петък, събота не почиваме, сряда почиваме, ще работи. Така че избирате на първо място дали да тренирате 3 или 4 пъти в седмица. Ако може да тренирате 5, 6 или 7 пъти в седмицата и това не ви пречи, тренирайте, ако може да се възстановявате и да получавате прогрес. След като определите тренировъчната си честота, трябва да обърнете внимание на това какъв вид тренировка прилагате към вашето тяло. Т.е. дали стресирате кардиосистемата си или мускулната си система. Защото това отново са два вида стрес, които само се кумулират и допринасят за това вашите възстановителни способности да са все по-високо таксувани. А какво включат вашите възстановителни способности? Отново да отворя една скоба. Това е способността на тялото ви хормонално най-вече да се възстановява от този дисбаланс в хомеостазата, който споменах. От какво се състоят и как могат да се манипулират? Естествено, от познатите на всички сън, правилно хранене, добавки и най-вече почивни дни, не само сън. Така че това е механизма, чрез който може да регулирате в някакъв много тесен диапазон вашите възстановителни способности. След като сте
определили колко често може да тренирате в седмицата. Като за начинаещи според мен оптималното е 3 пъти в седмицата, за средно напреднали и за напреднали 4 пъти в седмицата. Е време да определите и колко често може да тренирате всяка отделна мускулна група като за натурални. По моя личен опит и опитът ми с клиенти преди време, пък и по себе си като съдя, когато исках да качвам мускулна маса, особено когато бях начинаещ, тренировъчна честота от един път седмицата не ми беше достатъчна. Когато сте начинаещи, вашите мускули могат обективно да прилагат много ниска тежест или съпротивление върху вашето тяло. Т.е. в зависимост от генетичния ви потенциал или това какви спортове сте тренирали преди това, пък и от възрастта ви, може би може да сложите на лост на лежанката примерно само 20 кг или 40 кг или 60 кг. Това може да ви е тежко на вас субективно, но обективно погледнато отстрани е много лека тежест. Така че за това, когато сте начинаещи, може да тренирате по-често всяка мускулна група, съответно тя да се възстанови по-бързо и вие да напредвате по-бързо. Или с други думи, когато сте начинаещи, е по-добре да тренирате 2 пъти в седмицата всяка мускулна група, освен ако не ползвате цяло тяло, където може би може да тренирате дори 3 пъти в седмицата. Така ще напреднете възможно най-бързо. Когато вече ставате все по-напреднали, тъй като вашите мускули се адаптират, както централната ви нервна система, както и ако тренирате правилно и хормоналната ви нервна система, вие ще може обективно да поемате все повече съпротивление върху вашите мускули, което ще изисква повече време за възстановяване. Тоест, ако като начинаеш сте дигали 60 кг на лежанката за 10 повторения и след една година вдигате 100 кг за 10 повторения, тогава няма как след една година да правите същия обем, който сте правили с 60 кг и с 100 кг. Тоест, ако в началото сте правили тренировка за цялото тяло, която е включвала лежанка с 60 кг, клек с 60 кг, набиране, широк хват без тежест, след една година, ако можете да правите на тези упражнения с 100 кг и да се набирате с 20 кг от заловени за кръста, няма как вие да тренирате 3 пъти в седмицата отново. Има си някакъв баланс между това обективно какво може да поеме човешкото тяло като натоварване и личния ви субективен напредък, който имате. Така че, ако вече сте в фазата на абсолютно напреднали, отивате на бро сплитовете, които тренират всяка мускулна група веднъж седмицата, защото ако вие работната ви тежест е 150-160 кг на клек, примерно, по-често от 5 дни между отделните тренировки, може би ще е прекалено на който и да е. Разбира се, зависимост от това какъв обем се прави, но в средите на фитнеса се прави достатъчно обем, за да се стимулира мускулатурата, както и нервната система, и това реално е причината, поради която напредналите тренират всяка мускулна група един път в седмицата. И отново, когато сте начинаещи, всяка мускулна група директно 2-3 пъти в седмицата, средно напреднали 2 пъти в седмицата, абсолютно напреднали един път в седмицата, което ще ви е достатъчно, защото самия стрес, който ще прилагате върху нервната система с всяка една тренировка, ще е прекалено голям, както и върху нея, както и върху хормоналната ви система, и това няма да ви позволи да тренирате всяка мускулна група повече от веднъж седмицата. Това е за тренировъчната чистота. Надявам се този път да съм го обяснил въпроса максимално добре и да съм разяснил тази мистерия колко често трябва да тренираме дадена мускулна група. Това е от мен, а ако искате да разисквам дадена тема, пишете долу в коментарите коя тема искате да разискам. И чао!